Здравейте, приятели, търсачи на мъдрост и тайни! Добре дошли в нашия канал, където разплитаме завесите на миналото, за да надникнем в сърцето на народните традиции и вечните вярвания. Днес ще говорим за ден, който шепти тайни от дълбините на вековете. Ден, когато светът на видимото се преплита с царството на незримото, а древни сили бдят над всеки ваш жест. Пригответе се да се потопите в мистиката на 4 ноември. Дата, белязана от световрачуващи чудеса, но и от строги предупреждения. 4 ноември в народния календар е свързан преди всичко с почитането на свети преподобни Йоаники и Велики. Този ден, разположен дълбоко в есента, когато природата се подготвя за своя зимен сън, носи със себе си енергия на умиротворение, но и на предпазливост. В народните представи той често е свързан с определени знаци, предвещаващи бъдещето, и с необходимостта от защита от зли сили, които стават по-активни с настъпването на студа. Това е време, когато завесата между световете изтънява, позволявайки по-лесен достъп до древни пророчества и по-дълбоко разбиране на природните цикли. Денят ни приканва да се вгледаме навътре, да потърсим мъдрост в тишината и да се подготвим за предизвикателствата на настъпващата зима. Свети Йоаники и Велики е една от най-забележителните фигури на ранното християнство, чийто живот е изпълнен с аскеза, чудеса и пророчества. Православната църква го почита като свят, който е преминал от воински подвизи към дълбок духовен живот. Хората се обръщат към него с молитви за изцеление от всякакви болести, от телесни недъзи до душевни страдания. Вярва се, че неговата святост е особено силна в борбата с злото и изкушенията. Затова го молят за защита от неприятели, зли духове и уроки. Много търсят неговото напътствие за намиране на верния път в живота, за вземане на важни решения или за утеха в скръб. Неговата мощ е способна да донесе мир и просветление дори в най-тъмните моменти. Макар и да е чисто християнски празник, дълбоко в есенния цикъл той често се преплита с остатъци от древни езически вярвания за силата на земята и природата. Подобно на много други светии, чието празници съвпадат с ключови моменти в природния календар, и свети Йоаники е наследил някои от предхристиянските представи за покровителство над животни, растения и дори над скрити природни сили, особено когато става дума за преход между сезоните и събуждане на другия свят. Нека се пренесем назад във времето, в далечния 8 век, в сърцето на Витиния, област, където историята и легендите се преплитат. Представете си млад мъж, наречен Йоаники, снажен и смел воин в редиците на византийската армия. Той е участвал в множество битки, проявявайки изключителна храброст и сила, често излизайки невредим от най-ожесточените сблъсъци. В продължение на дълги години той бил един от най-способните войници на императора, чието име е всявало респект и страхопочитание. Но зад бронята на войника топтяло сърце, което търсело нещо повече от земна слава и временни победи. Душата му жадувала за вечността, за истина, която не може да бъде намерена в суетата на този свят. Една нощ, след като години наред е бил непобедим на бойното поле, Йоаники преживява дълбоко духовно пробуждане. Някои разказват за пророчески сън, други за божествено видение, което разтърсва цялото му същество. Той осъзнава суетата на светския живот, ефимерността на земните удоволствия и чува неустоим призив към по-висша служба към Бог. Този вътрешен глас го кара да захвърли оръжието, да се отрече от всички земни почести, от своето богатство и слава и да поеме по пътя на монашеството. Това не е лесно решение, но душата му е толкова жадна за святост, че той напуска всичко. Йоаники се оттегля в планините, избирайки живот на строг пост, безмълвна молитва и пълно уединение. Той става отшелник, обитавайки диви, непристъпни места, изпълнени с опасности. Пещери, гъсти гори, скалисти върхове. Но там, сред скали и дървета, далеч от човешката суета, той намира не само мир, но и духовна сила, която надхвърля всяка земна представа. Легендите разказват, че той прекарвал дълги години на голо място, под открито небе, изложен на всички природни стихии, парещо слънце, люти студове, проливни дъждове. Тялото му изтънявало от лишения, но неговият дух оставал непоколебим, подхранван от постоянна молитва и богомислие. По време на своите скитания
той често срещал диви животни, свирепи мечки, хищни вълци, дори отровни змии, които обикновено всявали ужас у хората. Но вместо да го нападнат, те се подчинявали на неговата святост, укротени от неговата кротост и духовна чистота. Разказва се, че Йоаники можел да говори с змиите, да ги укротява с молитва и дори да ги прави свои пазители, защитавайки го от злонамерени хора или други опасности. Ето защо този ден понякога е наричан Денят на змийския шепот, заради удивителната му способност да общува с тези древни, таинствени и често страховити създания, превръщайки ги от заплаха в символ на подчинената природа пред силата на духа. С годините дарбата му да върши чудеса ставала все по-очевидна. Той изцелявал болни от всякакви недъзи, прогонвал зли духове, предсказвал бъдещи събития с изумителна точност. Хората, страдащи от нелечими болести, отчаяни от човешката медицина, идвали отдалеч, за да получат неговата благословия и изцеление. Неговата мъдрост и прозорливост били като фар в тъмния свят, насочвайки загубените към спасение. Той не просто лекувал телата, но и душите, потиквайки хората към покаяние и истинска вяра. Свети Йоаники и Велики преминава към вечния живот в дълбока старост, оставяйки след себе си наследство от вяра, чудеса и едно вечно послание за силата на духа, който може да преобрази най-смелия воин в най-смирения отшелник, способен да покори дори дивата природа и да разчете шепота на вечността. Сега е време да надникнем в знаците, които съдбата ни изпраща на този ден. Народни приметни и знаци от 4 ноември. Ако на 4 ноември вали сняг, зимата ще е тежка и дълга, но пролета ще дойде рано и ще е плодородна. Вярва се, че снегът, покривайки земята като бяло одеяло, я предпазва от измръзване, запазвайки жизнените сили за по-късно буен цъфтеж и богата реколта. Ясно и слънчево време през целия ден предвещава мека и топла зима. Природата сякаш ни показва, че има още сили да устои на студа, а топлите лъчи събират слънчева енергия, която ще пази земята от големи мразове. Ако духа силен, пронизващ вятър, през цялата зима ще има бури и променливо време. Вятърът е вестоносец на промени, той разбърква енергиите и предвещава неспокойни месеци. Ако по дърветата все още има много листа, особено по дъбовете, това е сигурен знак, че следващата година ще е богата на реколта и щедра. Дърветата, пазейки листата си, показват, че земята има сила да подхранва, обещавайки плодородие и изобилие. Ако димът от огъня или комина се издига право нагоре, очаквайте ясни и студени дни. Ако се разстила ниско над земята или се отклонява настрани, ще има вятър или валежи. Димът е древен индикатор за атмосферното налягане и скритите енергии на въздуха. Срещнете ли на този ден змия или друго пълзящо животно? Пазете се от завист и злословия през следващата година. Змиите са древни символи на мъдрост и трансформация, но и на коварство. Срещата с тях може да е предупреждение за скрито зло, което дебне около вас, или за изпитания, които изискват мъдрост. Намерите ли изгубена монета или блестящ предмет на 4 ноември? Очаквайте неочаквана печалба, добро разрешаване на финансови проблеми или добра вест. Металът е проводник на енергия, а намерената монета е знак, че късметът е на ваша страна и паричният поток скоро ще се обърне във ваша полза. Ако в дома ви се счупи огледало без видима причина, това е сериозно предупреждение за предстоящи промени или премеждия. Огледалото е портал към отраженията на душата и реалността. Неговото счупване символизира разкъсване на тази реалност, нарушаване на енергийния баланс или предстояща турбуленция в живота. Ако усетите внезапна болка в гърба или ставите без причина, вслушайте се в тялото си, то може да ви предупреждава за приближаващи грижи или за необходимост от почивка. Ако на този ден чуете птици да пеят ясно и високо, въпреки есенния хлад, очаква ви период на радост и добри новини. Сънищата в нощта на 4 ноември са особено пророчески и изпълнени със скрито значение. Ако сънувате змии, които не ви нападат, а са спокойни, дори кротки, това е мощен знак за преодоляване на трудности, за мъдрост, която ви води, и за контрол над собствените ви страхове. Това е пряка връзка с силата на свети Йоаники и Велики
и неговата способност да укротява опасностите. Ако сънувате буйна растителност, зелени полета или разцъфнали цветя, дори насред есента, това предвещава плодородие, нови начинания и скрито, но мощно жизнено начало, което скоро ще се прояви в живота ви. Сънувате ли, че пресичате река с чиста, бистра вода? Очаква ви духовно пречистване, разрешаване на стари проблеми и нов, по-светъл етап в живота. Водата е символ на емоции и пречистване, а преминаването на успешно преодоляване на препятствия. Ако на сън сте объркани, загубени в гъста, тъмна гора или блуждаете в непознати лабиринти, това може да е знак за вътрешни тързания, несигурност в реалния живот или нужда от духовен водач, който да ви покаже пътя. Видите ли на сън някой свят човек или светлина, която ви води? Очаквайте помощ отгоре, напътствие в труден момент или знамение за правилно взето решение. Родените в този ден, 4 ноември, носят в себе си частица от силата и мъдростта на свети Йоаники и Велики. Те са надарени с дълбока интуиция и проницателност, често виждат отвъд повърхността на нещата и усещат скритите течения в живота. В тях се съчетават силен дух, непоколебим стремеж към справедливост и вътрешен мир, както и дълбока способност за състрадание. Тези личности често избират професии, свързани с помагане на другите – лечители, психолози, учители, социални работници, духовни наставници. Притежават силна връзка с природата и са склонни към уединение, където намират своята вътрешна хармония и зареждат духовните си сили. Тяхната съдба често е белязана от стремеж към духовно развитие и самоусъвършенстване, а дарбата им да четат хората и ситуациите ги прави изключително ценни съветници. Смята се, че носят мъдрост от минали животи и често могат да виждат през времето. Именинници днес са всички, носещи имената, свързани с Йоан и Йоаники, Иван, Йоан, Иво, Йоана, Жана, Ваня. Нека поздравим всички празнуващи. Иван, например, е име с силни корени, което символизира Божия благодат. Хората с това име често са силни духом, упорити и стоиздръжливи, способни да преодоляват трудности, но същевременно и дълбоко добродушни и състрадателни. Те са опора за близките си и носят светлина, където и да отидат. А сега, нека поговорим за традициите и ритуалите, които е добре да спазвате на този ден, за да привлечете благоденствие и защита. Първи. Ритуал за защита на дома и семейството. Цел. Този ритуал има за цел да предпази вашия дом и близките ви от зли сили, негативни енергии, уроки и болести, които стават особено активни с настъпването на студа. Какво ще ви е необходимо? Главичка чесън, червен вълнен конец, стръкче сушен или свеж босилек, икона на свети Йоаники, ако имате, или малка свещ. Кога и как да го проведете? Ритуалът се извършва рано сутринта или при вечер на 4 ноември. Вземете главичката чесън и я разделете на няколко скилитки. Всяка скилитка увийте с червен конец, произнасяйки тихичко: чесън сила има, зло далеч да прогони, червен конец да завърже, уроки да не хване. След това поставете една скилитка чесън над входната врата, може да я завържете дискретно от вътрешната страна, по една на прозорците на спалните помещения и една на мястото, където държите ценности. До всяка скилитка чесън поставете и по малко стръкче босилек, казвайки: босилек свещен, къща да пази, здраве да носи, мир да цари. Ако имате икона на светеца, запалете свещ пред нея и изречете молитва за закрила на дома. Какво да правите след това? Чесънът и босилекът остават на местата си до следващата година или докато не изсъхнат напълно. След това ги съберете и ги заровете в земята далеч от дома, като благодарите за защитата. Воста е ритуал за привличане на плодородие и изобилие. Цел. Този ритуал цели да осигури богата реколта, дори и в преносен смисъл. Изобилие от идеи, успех в начинанията, пълна трапеза през зимата и благополучие за следващата година. Какво ще ви е необходимо? Шепа жито, може и смес от различни зърна, няколко цели ореха, няколко сушени плодове, сливи, кайсии, ябълки. Кога и как да го проведете?
Извършва се сутринта на 4 ноември. Вземете всички съставки и ги смесете в една купа. Обиколете всички стаи в дома си, като поръсвате по-малко от сместа във всеки ъгъл, като започнете от входната врата и се движите по посока на часовниковата стрелка. Докато поръсвате, казвайте: жито, орехи, плодове, мир, берекет и любов. В този дом да се множат, злато, сребро да лежат, да е пълна къщата, да е богата трапезата. Обърнете специално внимание на кухненските помещения и трапезарията. Какво да правите след това? Оставете зърната и плодовете да престоят един ден. След това ги съберете и ги заровете в градината или под плодотворно дърво, за да се върне изобилието обратно в земята. Трети. Ритуал за пророчески сън и напътствие. Цел. Ако имате важен въпрос, на който търсите отговор, или нужда от напътствие за бъдещето, този ритуал може да ви помогне да получите знак или съвет чрез съня. Какво ще ви е необходимо? Чиста, бяла кърпа, купа с изворна или престояла вода, малко стръкче свеж или сушен босилек. Кога и как да го проведете? Вечерта преди лягане на 4 ноември. Напълнете купата с вода. Вземете босилека и го потопете във водата, като си намислете въпроса или проблема, за който търсите отговор. След това измийте лицето си с тази вода, без да го избърсвате. Кажете: света вода, босилек свещен, отговори ми, дай ми знак в съня в този ден. Поставете чистата кърпа, която не е използвана за друго, под възглавницата си. Какво да правите след това? Лягайки да спите, мислете за въпроса си. Вярва се, че сънят, който ще видите, ще ви даде отговор или посока. Ако сънят е неясен, не се опитвайте да го тълкувате на сила, просто му позволете да ви насочи подсъзнателно. Кулинарни традиции на 4 ноември. Въпреки че не е ден с изрично определени строги пости, често се приготвят постни ястия, особено ако денят се пада в сряда или петък, или като знак на смирение пред светеца. На трапезата задължително присъстват ястия с жито, боб, леща и орехи, които символизират плодородието, живота и благополучието. Пита или обреден хляб. Често се меси пита или обреден хляб, украсен с зърна, който се слага на централно място на трапезата. Той символизира благодатта и изобилието, които желаем за дома. Ястия с тиква. Тиквата е символ на есента и често присъства в различни сладки и солени ястия. Печена тиква с мед и орехи, тиквеник. Вино или домашна ракия. В някои краища на България е традиция да се пие чаша червено вино или домашна ракия за благословия и здраве на всички членове на семейството, но с мярка. И така, стигаме до най-важната част – строгите забрани на този ден. Нарушаването им може да донесе нещастие, болести или загуби според народните вярвания. Първо, не бива да се пере и простира пране. На 4 ноември е строго забранено да се пере и да се простира пране на открито. Вярва се, че водата и вятърът в този ден са проводници на негативна енергия и могат да завържат болести и нещастия върху дрехите, които след това ще бъдат прехвърлени върху този, който ги носи. Особено опасно е да простирате бели дрехи, тъй като те лесно привличат лоши очи и уроки. 2. Не се започват нови, големи начинания. Избягвайте да започвате важни нови проекти, сделки, пътувания или да се местите в нов дом на този ден. Енергията на 4 ноември е по-скоро за приключване, равносметка и подготовка за зимата, отколкото за ново начало. Всяко ново начинание, стартирано днес, според поверията, е обречено на провал или ще срещне непреодолими препятствия. 3. Не давайте пари на заем и не взимайте дългове. Финансовите операции на този ден са особено рискови. Ако дадете пари на заем, вярва се, че ще дадете част от своя късмет и благополучие за дълъг период. От своя страна, ако вземете пари на заем, ще си навлечете парични проблеми и трудности при връщането им. Парите са енергия и днес е ден за съхранение, не за разпиляване. 4. Не се карайте, не злословете и не проявявайте агресия. Поддържайте мир и хармония в отношенията си. Всякакви кавги, остри думи, клюки или прояви на агресия
ще привлекат негативни сили и ще донесат нещастие и раздор в вашия дом. Почитайте паметта на светеца с чисто сърце и добри помисли. 5. Не бива да се убиват змии или други пълзящи животни. Свети Йоаники Велики е известен със своята способност да укротява диви животни, включително змиите. На този ден е особено важно да проявявате уважение към всички живи същества. Убиването на змия или друго пълзящо животно днес се смята за голям грях и може да навлече голям гняв върху извършителя и неговото семейство, като донесе болести, нещастия и проклятия. 6. Не оставяйте храна на открито през нощта. През есента, когато границата между световете е тънка, се вярва, че злите духове и нечистите сили бродят по-активно. Оставянето на храна на открито или извън дома през нощта може да доведе до нейното оскверняване, което ако бъде консумирано, ще донесе болести и нещастия. Винаги прибирайте останалата храна. 7. Не работете в градината или на полето с остри инструменти. Избягвайте дълбока обработка на земята, копаене или рязане с остри инструменти в градината или на полето. Вярва се, че земята вече спи и тревоженето й може да рани нейната жизнена сила, което ще доведе до лоша реколта през следващата година и проблеми с земята. 8. Не се оплаквайте и не тъгувайте прекомерно. Опитайте се да поддържате позитивен дух и да избягвате прекомерни оплаквания или тъга. Вярва се, че негативните емоции в този ден привличат още повече скръб и нещастия в живота ви. Вместо това, фокусирайте се върху благодарността и надеждата. 9. Не постригвайте коса или ногти. На 4 ноември е забранено да постригвате косата или ногтите си. В народните вярвания, косата и ногтите са свързани с жизнената сила и енергията на човека. В този ден, постригвайки ги, се вярва, че отрязвате част от своята жизнена енергия или късмета си, правейки се по-уязвими за болести и негативни влияния. 10. Не вдигайте паднали кърпички, ръкавици или забрадки по пътя. Тези предмети са лични и могат да носят енергията на предишния собственик, включително негови болести, нещастия или уроки. Вдигайки ги, вие поемате този негатив върху себе си. Избягвайте да докосвате и да внасяте подобни предмети в дома си. Нека този ден ви донесе мъдрост, защита и спокойствие. Вслушвайте се в шепота на природата и в знаците на съдбата. Бъдете здрави, бъдете щастливи и до нови срещи в света на тайните,